Добре дошли в нашия канал NetTeam Communications. Аз съм Габриела от отдел администрация. И аз съм Ема от търговския отдел. Днес с Габи ще ви говорим по определени теми. Едната от тях е една от темите, която ние ще коментираме, е какво да си менеджер в човешки ресурси. Менеджер в човешки ресурси управлява стратегиите за набиране, обучение и задържане на персонала в една организация. Той се грижи за развитието на служителите и поддържането на управлява стратегията за набиране, обучение и задържане на персонала в една организация. Той се грижи за развитието на служителите и поддържането на продуктивно работно място. Менеджер в човешки ресурси също се занимава с решаване на конфликти, управляване на заплащането и изграждане на политики за трудовите отношения. Здравейте, аз съм Ема и съм от търговски отдел, работя като търговски директор и днес темата, по която ще говоря е как да се справите като търговски директор. Като търговски директор е важно да имате ясна стратегия, да развивате екипа си и да следите за тенденции в индустрията и да поддържате добри взаимоотношения с клиенти и партньори. Въз основа на тези елементи можете ефективно да управлявате търговската дейност на фирмата. Да осигурявате ефективна комуникация в организацията, да следите за конкурентната обстановка, както и да иновирате в продуктите или услугите на компанията са също ключовите аспекти за успешно управление като търговски директор. Разработването на партньорства и изграждането на дългосрочни стратегии за развитието са също значение за постигането на бизнес успех.